съвместно с експертната помощ и намеса на Софийска вода, за което им благодаря, защото експертите, които те изпратиха на помощ в тази ситуация, ни помагат много. Първото, което ще бъде направено, вече е обходен Владайския канал. Вече са маркирани дейностите, които трябва да бъдат изпълнени. Те ще бъдат изпълнени в следващите дни. Надявам се до вторник ВИК да изпълни всички мероприятия, които са необходими и да отклони част от водата от Владайския канал, която да се влива в язовир Перник и да имаме допълнително приток на питейна вода. Другият вариант, по който се работи и който още нямаме резултати от втората проба, знаете, това е язовир Долна Диканя. Чакаме резултатите. Ако се окажат добри, ако има възможност тази вода да се ползва за питейни нужди, ще предприемем действия по проектиране и изпълнение. Това е дългосрочна мярка. Това, което в последните дни направихме, срещи с хидролози, геолози, експерти, хора, които знаят цялата вододайна зона, които могат да предложат мерки за допълнително водоснабдяване. Очакваме до понеделник два варианта от различни експерти, които предлагат различни мерки и дейности. Те ще бъдат официално написани и внесени в Министерство, така че да бъдат разгледани от един експертен съвет. И ако се окаже, че експертите одобрят някои от вариантите, вече да пристъпим към конкретни технически мерки за тяхното изпълнение. След прегледа на тези варианти от експерти ще ви информираме за повече подробности. Смятате ли, че трябва да бъде сменен режима? Споменахте за много загуби при този режим. Аз лично и като инженер, и като съобразявайки се и с експертното мнение на дирекцията по ВИК и с експертното мнение на ВИК инженерите във ВИК Перник, смятам, че този режим трябва да бъде сменен. Вече е предложен нов режим на кмета на община Перник. Първо, този режим, в който ще има пускане и спиране на водата един път в денонощието, ще даде възможност на тази безкрайно амортизирана ВИК мрежа да не бъде изцяло, как да кажа, нямам и думата, тя в момента е на решето. Има около 40 аварии, които сами си представяте, всяка една авария изисква спиране на водата, разкопаване, отстраняване на аварията и обратен насип на този изкоп. Нито искам ВИК мрежата да продължаваме с хидравличните удари да я да предизвикваме изкуствено аварии, нито искам тази вода, която изтича при тези аварии, да я губим в този рисков за всички момент. Така че се надявам да преосмисли своето решение кмета на Перник и да се съобрази с експертната преценка и да въведем режим на водата, който е от след обяд. Мисля, че предложението на ВИК е от 16 до 22 часа. Така че вечер хората в Перник и всички институции да знаят, че ще имат вода. Това ще даде възможност и за по-стриктно изпълняване на режима, защото сами разбирате, че това е една водопроводна мрежа, това не е копче, което да пуснем и да спрем. Това е мрежа от водопроводи, които се пълнят за определено време и които се черпат за определено време. Ще дадем възможност и за малко акумулиране на водни количества в язовир Студена, защото аз лично имам притеснение, че тази загуба на вода, която в момента генерираме в водопроводната мрежа и този режим, няма, язовир Студена няма да издържи до април месец. Като водни количества и водни. Акумулирането от Владайските водоизточници? Акумулирането частично ще дойде от Владайския канал. Това е първото, което ще бъде реализирано в следващите дни. А тези пари от правителството, 2,7 милиона, в какво ще ги вложите? 2,7 милиона има изготвен идеен проект и технически проект от ВИК Перник. Този проект трябва да се прегледа и актуализира. Те са
за утаители на и реконструкция на пречиствателната станция за питейни води. Така че трябва да бъдат възложени, да се направи процедура и да бъде възложено строителството за изпълнение на този проект. В ситуации, в които се стига до мъртвия обем на язовира, е абсолютно наложително да има такива утаители допълнителни към пречиствателната станция, за да гарантираме качеството на питейната вода. Господин Генов, здравейте! Здравейте! Да поговорим за това, че в крайна сметка се оказа, че освен в Перник проблеми с водата, чухме какво каза Петя Аврамова, има отпуснати пари от правителството 2,7 милиона, но има такива проблеми в Плевен, в Ловеч, както се казва, в цялата северна централна България. Не, проблемите сега ескалираха с липсата на дъждове и с това, че засушаването беше доста дълго, но оценката на хидрометеоролозите е, че тая година не е от най-сушавите години, така че дъждовете все пак си били нормални, характерни за този период и в този климатичен пояс. Това, което чуваме сега, е резултат от дългото бездействие в този сектор, защото ВиК сектора винаги е бил доведен от дете на българската държава, независимо, че държавата присъства навсякъде, във всички дружества като принципал. Било АД-та, акционерни дружества, дружества с ограничена отговорност, но винаги държавният дял е респектираш и контролира всички тези процеси. Много пъти на публични места съм казал, че управляващи удавиха водната реформа. Тя наистина е удавена и резултата го виждаме от безводието, което съществува. Безводие няма само в тези места, които са обявени сега. В цялата страна имаме населени места, които са на режим. Всеки един управител на едно такова дружество е длъжен всеки понеделник да докладва на министъра, в кое село, кмета, с ВиК са направили някакъв режим. Аз бих казал, че това са десетки, може би стотици такива населени места, които обхващат голям брой жители. Всичко това е в липсата на политическа воля за мен. Да се справи, управлението с този проблем. Този проблем, който вие наричате безводие. Да, безводието всяка година го борим с 18-20 милиона лева от бюджета на Министерство на регионалното развитие. Вземете, там има една колонка, инвестиции, средства за борба с безводието. Ако ние с 20 милиона всяка година борим безводието, сигурно 250 години няма да ни стигнат по този начин да го приборим. Ами, те сигурно тези 20 милиона са свързани за отстраняване която на аварии, на това не, да бъдат това не е за отстраняване на аварии. Авариите се отстраняват от оперативните разходи вътре в самото дружество. Тези 20 милиона са изграждани на съоръжения, където има кризисни ситуации с водата, нови водопроводи, рехабилитация на стари. Ето сега в Плевен ще им изградят ли язовир, защото чух, че господин Антонов говори за... Да. Го слушам още като бях в казармата, че ще има такъв язовир, привинджани разправяха и ловчен ли. Така слушах и от дете за пътя Пловдив в Асеновград, ама виждате, нали? Той стана. Малко стана като така копче, дето трябва да ушиваме болтон сега с локалните платна. Но надявам се, нали, все пак да се направи един добър анализ. Добър анализ на това какви мерки трябва да бъдат предприети. Някъде не трябва нищо, кой знае какво. Едно село, не му стига водата, знаем, много хора имат вили, имат втори дом в определени населени места, потреблението през определени периоди става двойно и тройно. Някъде да се види решението с един просто допълнителен резервуар, ако нали, водоснабдяването е изградено по този начин, но никой не го е не. Защото и в договорите за управление, например, които Министерството на регионалното развитие възлага за управление на тези дружества, било изпълнителни директори, било управители, никъде няма една думичка за санкции за неизпълнени инвестиции. Изключително хлабав е контрола от страна така наречените асоциации за тази дейност, така че много е дълга нивата и... Само да ви попитам обаче, поне знам, че има и проверка на прокуратурата за това, че язовира Студена всъщност е с намаления нива. Дали
няма да се окаже, че всъщност се използва за индустрията питейна вода? Виж сега, версиите са много. На справката на страницата на Министерството в сектор води има всички заповеди, които се издават от Министерство по отношение на това какви количества се изпускат от определени язовири и за какви нужди. Наистина водата в язовир Студена като качество би била с така показатели близки до добре омекотената вода. Ако индустриални потребители ползват собствени водоизточници, преноси изключително твърда вода, са необходими енергийни разходи, тя да стане подходяща за използване в технологията на това производство. Нека прокуратурата да си каже крайна сметка тежката дума, ако има нарушения, да има и санкции. Разбира се, защото това наистина е, ако се докаже, че това е една от причините. Има и други версии, там, че вънноелектрическата централа, която се намира на водопровода, но тази е несъстоятелна, защото тази същата вода пак отива в мрежата, минавайки през централата, така че не е беда това, че са произвеждали ел енергия. Даже би ги похвалил за това, но не би ги похвалил за това, че оставиха Перник и 100 000 души без вода. Сега чух, че Владайския канал ще отклоняват вода, Софийска вода. За Долна Диканя, после се оказа, че водата еди каква си неподходяща. Освен това, не знам ако това се направи, кой ще учреди санитарно-охранителната зона, защото една такава дейност по учреждение на санитарно-охранителна зона, когато става дума за водоизточник за питейна вода, не е леко мероприятие. И така, че ако този язовир бъде включен като в каскада с язовир Студена, ще има доста сериозни мероприятия, за да стане това нещо и не мисля, че проблема ще бъде решен толкова бързо. За учредяването на такава зона са необходими понякога процедурите траят и до година. Добре, защото в Перник със сигурност ще има режим от 16 часа до 22, мисля, че беше. Съчувствам на всички перничани, които са потребители на услугата на ВК Перник, но в крайна сметка би трябвало отговорността да бъде понесена комплексно, не само да набедим управителя на ВК Перник. Тук отговорността трябва да е комплексна и Министерство на околната среда, и Министерство на регионалното развитие. Много са факторите, които влияят на тези процеси. Добре, благодаря ви за това интервю. Чао. Манол Генов в Патерински офис.